Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Петко Петков търси повече информация за победата на Ферари в 24-те часа на Люман тази година и защо няма такива резултати с кодерията във Формула 1. Каква е разликата между двата тима? Изобщо има ли някаква връзка между отделите, между отделните автомобили? Вижте, ние подробно в електронното издание на списанието ни тази година разказахме за самия автомобил, с който Ферари спечели 24-те часа на Люман. Нещо наистина изключително неочаквано. Всички мислеха, че Тойота отново ще наделяят, но Ферари направиха нещо забележително и като скорост, и като издръжливост. Що се отнася до това, защо няма такива успехи във Формула 1? Там причините мисля, че сме ги обсъждали доста дълго, защото това са две отделни структури. Да, всичко е Ферари, но за разлика от миналото, когато, да речем, конструкторския отдел на автомобилите, които са били за издръжливо за световния шампионат при марките, нещо, което е било много популярно 60-те, 70-те години, и отдела за Формула 1 са били едно цяло. Мауро Форгиери, примерно, е конструирал едните и другите автомобили, 12-цилиндровия двигател се използвал, да, с различни настройки по различен начин, но във Ферари 312 ПБ в състезанията за издръжливост и в Ферари 312 Б, примерно в Формула 1. Така че много прилики, много връзки е имало тогава. Сега не е съвсем така. Подробно разказахме за хората, които направиха този наистина великолепен прототип, с който Ферари спечели 24-те часа на Люман. Иначе, дали може да има по-близки връзки, вероятно със сигурност това трябва да се случи, защото все повече във Формула 1 ще се използват важни електрически компоненти и елементи, които могат да бъдат заимствани. Най-малко информационно да се получават допълнителни данни за това как работи едно, как работи друго в състезанията за издържливост и да се развива концепцията във Формула 1. В крайна сметка говорим за една и съща компания, говорим за едни и същи връзки с някои партньори и този успех, който те постигнаха в Люман, може да се използва. Иначе за хора, които пряко да работят и по двете програми, просто всичко е толкова софистицирано, толкова сложно в модерния свят, че трудно си представям как ще има някакъв обмен на информация. Двата вида екипа, тъй като това е въпроса, се различават много и като структура, и като начин на управление, и като, как да кажа, като насоченост дори. Но, пак казвам, чисто информационно може да има някакъв обмен на данни, макар че това ми се струва доста сложно, защото ФИА все повече и повече се опитва да лимитира не само бюджетно отборите в Формула 1, но и като получаване на информация, да не се заобикаля тези ограничения по един или по друг начин. Примерно, знаете, една много интересна новина, че не може да се получава допълнителна информация по развитието на новите двигатели от партньорите, които произвеждат горивата и маслата за тях. Нали, това беше срязано. Така че, това бих могъл да кажа по този въпрос. Иначе конкретно, просто доста така елементи бяха направени в един от последните броеве на списанието, но те ги има в сайта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.